Неделната ни сутрин започва с рубриката Красиви отвън и отвътре. Днес ще си направим с Дони Василева една невероятна, магична, нейна фаворит маска за лице. Здравей, Дони! Здравей, красиво момиче! Отново се радвам, че ще можем да покажем нещо а, полезно на нашите а, зрителки. Нека Но... да подпомогнем красотата! <с>... Нека да я подпомогнем, нека да им кажем нещо простичко. Аз ще, ще кажа защо тази маска продължава да бъде мой фаворит. Вече много, много дълги години, дори с нощи преди предаването, аз отново си я направих. Радвам се, че си облечена точно по този начин, за да може да покажа един много важен акцент. Мили дами, никога, никога, не забравяйте, че лицето ни започва тук нагоре, защото вижте, когато кожата е млада, едно младо момиче каква изящна шия и какво изящно декоте има. Ако обаче искате да запазите това цялото нещо до една друга възраст, като при мен от 50 нагоре, е хубаво да полагате особени грижи за тази част. Точно тази маска, това е и една от причините да продължава да бъде мой абсолютен фаворит от всички маски, толкова дълги години е причината, че тя. Изключително добре подхранва точно тази зона от тук нагоре. Тоест, освен за лицето, тя се грижи страхотно. Защо? Защото съдържа само три простички неща. А нека да поговорим за някои от компонентите. Да речем за зехтина. Ето сега ще кажем, нашата маска, която сега ще направим заедно, се състои само от една супена лъжица мед, една супена лъжица зехтин и един жълтък. Това е всичко, което ви трябва. Сега ще те помоля да щупиш яйцето. Ще извадим само жълтъка. Ще я завървам, за да видим как се прави. И аз през това време ще кажа: Преди малко навън ме видя едно момиче, така е готова, за да вляза в студиото и ме попита: Извинявайте, вие ще готвите ли? И аз си казаха ми: по принцип, да, ще готвим или по-точно ще приготвим. Храна за, за кожата. кожата. Да, точно Колко така. Колко хубаво звучи това, правим тук. А, грижим се за кожата. Тя трябва да бъде нахранена. Сега, Сега не трябва да го разбиваме. Ще и... разбием всичко, след като смес... ги смесим заедно. Ти сложи зехтин, понеже нямаме супена Една лъжица. лъжица или и зад... две. От тези ще сложиш две. Една супена лъжица, вие слагате вкъщи, но в... в медът, знаете, бъркаме само и единствено с дървена лъжичка, никога с друга. Така че, това е. Златно правило, то въжи и за няколко други. И неща. сега разбъркваме. Сега ще го разбъркаме. Добре. Докато ти разбъркваш а, тази невероятна а, чудотворна смес за лице и за кожа, нека докато ти приготвяш тази така чудотворна маска за лице, нашите зрители да разберат интересни и полезни факти за меда. Ползите от медът за кожата. На първо място медът има силно антибактериално действие, което го прави незаменим съюзник в борбата с акнето. Съдържа ензими, аминокиселини, минерали и витамини. Всичките действат терапевтично при кожни проблеми. Той действа добре както при прори... Той действа добре както при порязвания, така и е псориазис, дерматит, както и обриви по лицето, както и зачервяване, причинено от възпаление. Така изглежда консистенцията на Нашата. Вече готова. Да. Вълшебната маска, моят абсолютен фаворит. И аз сега искам да ти предложа да намажем а, една част моите или твоите ръка. Искаш С удоволствие. Да От да. коя страна? Да. А, ще намажем ето тази Добре. част. Просто за да видят а, дамите колко лека текстура -вече има. вече младите момичета, които все още не са правили домашни маски и не знаят как изглежда. Ето така изглежда, съвсем леко, съвсем финна е консистенцията. Когато постои, ти ще усетиш след като измиеш ръцете, това са от нас, разбира се, и когато измием, както винаги ще повторя, с хладка вода измиваме. Всяка маска стои около 20 минути. Тази конкретно, спокойно си я дръжте 20 минути, измивате с хладка вода и непременно слагате любимият си хидратиращ крем след това. Тъй когато, като, Много си изнявам, че да. те да прекъсвам. Тъй като ти нанесе слои, аз виждам, че на места вече започва леко да попива в кожата. Дали има значение, дали кожата е суха, мазна? По темпото. С което се движи абсорбацията на, на маската. Някои казват, че е, дамите, които имат мазна кожа, не трябва да слагат зехти, не трябва да слагат нищо подобно, казвам аз. Тези три неща в комбинация са подходящи за абсолютно всеки тип кожа, за всяка възраст, така че смело я правете колкото пъти се сетите. Тогава, когато се почувствате повяхнали, когато се почувствате не, не в кожата си, както се казва, и искате мигновено освежаване, да речем, преди да излезете или преди да ви предстои нещо важно, просто забъркайте тези три неща, сложете маската и а, аз ви обещавам, че много ще се харесате веднага след а това. А колко пъти е хубаво в седмицата все пак да си правим маска за лицеи? За коса. Има ли такава една златна среда? По принцип всички маски трябва да се правят няколко пъти един след друг, за да имат някакъв ефект. Не можем да направим веднъж тази, на следващия път да направим някаква друга, всеки път различна и да очакваме ефект. Вся, всяко нещо, всеки компонент, който ние ползваме, иска време което да започне да работи. Така е и с, да речем, козметиката. Когато си купим един крем, ние не се мажем веднъж с него и да го изхвърлим и да купуваме друг. Иска време. Значи трябва да се използва. Да речем, решавате, че искате да опитате тази маска. Правете през три дни. Няма проблем. А колко дълго време е този период? Поне... Един месец, за да има истински ефект да, да усетите. След това сменете, изберете си някаква друга, която е подходяща за проблема, който имате или за типа кожа, или за сезона, и така, докато наистина усетите ефекта. А възможно ли е, пробвайки, да речем, тази маска или някоя друга, при първото поставяне или второто да се образуват някакви несъвършенства по кожата? Има ли този момент на адаптация на самата кожа, или просто явно не ни понася нещо в маската? Много важно нещо ще кажа сега, мили дами. Ако имате алергии, каквито и да се те, защото в днешно време е широко разпространено, нали, обострят се алергиите, все повече, за съжаление, правете винаги тест. Има дами, които са алергични към меда. Категорично тази маска няма да я правите много ясно. Има дами, които са алергични към някои от останалите компоненти, които показваме. За тях е ясно, че няма да я правят. Но ако имате някакво съмнение, то е хубаво, ето на тази част, мекичката на ръката, просто да си поставите от продуктите или от забърканата маска и да изчакате малко. Знаеме много добре, че тази част винаги показва, ако имаме проблеми, ако имаме някаква алергия. Няма проблем, ако се съмнявате да тествате, така както тестваме лекарства. Аз исках нещо друго да кажа. Когато си измиеш ръцете след малко, това тази част, чак до утре, ще ти бъде по-хубава, по-хидратирана, по-гладка от другата. Колкото и да ги намажеш с крем, тази сега, след като маската е постояла, същото нещо се случва и с тази част от кожата, която сме намазали с тази, повтарям, вълшебна маска. Казахме много важни неща, но аз все пак искам да обърне внимание и на зехтина. Каква е неговата сила в тази магична, чудотворна, омайна е, маска? Сега, зехтинът, всички много добре знаят, нямам никакво съмнение, че а, са запознати нашите зрители с това, какво чудотворно действие има върху организма. Зехтин трябва да консумираме. Знаем всички много добре, че най-много дълголетници има на остров Крит, говоря за тук нашия регион, именно и благодарение на зехтина, на маслините, които консумират там. Няма да казвам, кой, кой знае колко за зехтина, че е пълен с антиоксиданти, че има в него витамини, кои са те. Ами ще предизвикам а, нашите зрители. Хайде, почетете вие малко за зехтина и напишете коментари. Нека да, нека да видим. Вие пък може да ни кажете нещо различно, защото хубаво ние тук се учим. Аз показвам разни неща, а ние им показваме. Хайде пък нещо да научим и от тях. Много ми харесва този финал. Да се учим взаимно. Да, точно така. Да, благодаря. Пожелавам много красота на тази така усмихната неделя. Благодарим. И аз благодаря, а ви останете с Healthy Weekend.